Уважаеми зрители, добър вечер. Това е поредната ни среща в предаването на Фокус. Аз съм Веселин Пренеров. Живеем в размерно, бурно и интересно време, както казват китайците. Това случва и в България, на нашите географски ширини. И винаги, когато говорим по тези теми и когато трябва да покажем и другата гледна точка на събитията у нас, основно в България, през тези дни, се сещам за един човек, който има много точна, вярна и компетентна гледна точка и, разбира се, прогнози. Това е Петър Василев. Добър вечер. Благодаря ти, че отново сме заедно и отново ще можем да штрихираме, рамкираме и посочим всички болезнени, злободневни теми, които ни заобикалят и които са част от нашия дневен ред и нашия живот в България. Между другото, сега се сещам, че когато с тебе сме правили по-краткосрочни или по-дългосрочни прогнози, когато сме хвърлили мост към събитието, които би трябвало да се случват, така процент на успеваемост в нашите разговори е много висок и е така много точен. Тоест, общо взето, посоката на нашите разсъждения са били винаги в десетката, в мишената. Не си правим взаимно комплименти тук с тебе, но как се обясняваш всъщност, че това, което говорим, наистина след време става реалност? Еми, като следи човек внимателно хода на събитията, като анализира и се получава. Тоест, трябва човек да слуша, да гледа, да анализира и да има... И най-важно да бъде лоялен към зрителите, към себе си, към своето вътрешно уважение. Разбрах. Мисля, че и тази вечер ще бъдем по този начин с тебе. Какво става в България? Ето, днеска сме 8 април. След 2 месеца ще има парламентарни пресрочни избори, избори за Европейски парламент. Утре президента на републиката Румен Радев анонсира, че ще издаде указите за тези избори, ще издаде указите за назначаване на служебния министър-председател Димитър Главчев. Какво става? Какъв е твой поглед към днешния ден на България? Дедо Вазов, не знам дали ще го цитирам точно, имаше там бавно и полека народа, порасна с няколко века. Тук може да се перефразирам. Да. Бавно и полека България потъва с няколко века. Така че, какво да кажеш? Примерно, един фрапиращ случай, който искам да задълбавам повече. България, какво сме? Парламентарна република. Е, така е по конституция. Да. Какво е случай напоследък? Прокурори, вътрешен министър отказват да се в парламент или да дават някакви сведения. Онзи ден премиер, вице-премиер отказва да се явят на парламентарен контрол. Това не ти ли е достатъчно, какво случва в България? Верно, парламента с най-нисък рейтинг в държавата, но това не значи, че сме отменили парламентарната република с някакъв друг вид управление. Така че, хаос е пълен в България. Замирисал на избори, според мен. И почнаха отново да се варят неща от, как се казва, от бекграунда или от андърграунда на нашето общество. Ето, свидетели сме на тези акции в агенция Митници. Варят се взаимовръзки между политици и държавни служители. Показват се снимкови материали. Говори се вече абсолютно открито и явно за контрабандните канали през границите на България, за които и за всяко клапе е ясно, че те са част от донорската финансова подкрепа, когато наближават избори за политическите партии. Има ли втори план? Тоест, има ли интерес някой в момента, точно сега отново да извади на дневен ред и пред обществото този тип взаимоотношения? Те в момента и с
как да кажа, те спърваш в скандали в момента. Или поне така не си предлагат в обществото. Аз мислех, че си ме поканил да говорим по въпросите войни там с Украина. Не за изборите. Еми да, знам, а сега ми се струва, че е по-важно да говорим за България и за нещата, които предстоят. Окей, добре. Знаеш моето мнение, ще почна малко по-далече за изборите. Не веднъж съм казвал тук и във вашето студио и на други места, че аз никога не ходя да гласувам. И призивите на медии, на управленци, на партийни деци, на какви ли не, че колко повече хора гласуват, толкова повече щело да се отрази положително на положението в България, въобще за мен е пълни глупости. И друг път съм го казвал и пак ще го кажа. Изборите в този момент, в тази конституция, при тази конфигурация, при този ЦИК, конституционен и какво ли съд там и какво ли не, са незаконни. Какво имам предвид? Вземи само два члена от конституцията. Да не сбъркам 36-ти и 53-ти или може би бъркам, но както е. Какъв е предметът на текст? Ми в едното, че български език, за да гласуваш, е задължително, и второ, че образованието до 16 години е задължително. Това е стара тема, която не веднъж сме коментирали. А така, но стара тема, но за всички избори си важи. И другото, актуализиране на списъците на мъртвите души. И това докато не се промени за какви законни избори ми говори. Сега, както и да, това го отвъргам, въпреки че тези, дето ги изредиха институции отговорни за изборите, не си мърдат пръст от години да го променят това нещо. Да спрем това, което ти казвам. Естествено, така проведени избори, знаем всички, че са купени. Откъде ще дойдат парите да се купуват изборите? Естествено, от най-важния канал, това е контрабандата. И оттам, кой контролира? Митниците, вътрешно министерство. Така че веднага може да се отговори, защо в момента, както и пред всички други избори, първата работа, почват конфликтите в митниците. И се варят компромати. Министерството, компроматите са, да, основно оръжие, така. Защото те са малко стряскащи, нали? Хора, държавни служители, висши служители, с хора от сенчестия бизнес, снимки, подаръци, срещи на нерегламентирани места. Какво е стряскащо? Ние до сега трябваше сме свикнали на тия работа. Те редовно са. Да. Затова сега и големия конфликт, едната група държи да е Калин Стоянов министър, а другата да държи да остане главния секретар. И така. Тук аз бих задал един друг въпрос. Кой има интерес от тая война в службите, според тебе? Това имам предвид. Кой има интерес? Малко да развия въпрос и тогава. Всички казват и така и по Конституция, че двете силови министерства, МВР, са деполитизирани. Аз и друг път задавам въпроса, след като са деполитизирани, за какво имат партийни кабинети? В този случай, кой на кого е началник? Министъра, който е партийно отсветен, защото е все пак така партийно лице, и главният секретар, който по Конституция трябва да е деполитизиран. Айде някой да отговори на този въпрос. А не на кой часовник, в коя сауна, с кой бил и така нататък. За мен, след като това е един огромен конфликт в момента, раздухван и в медии, и в парламент, и къде ли не,
Тия двамата, и министър, и главният секретар, ако са мъже, какви се представят там, колко години били полицейци, да си подат и двамата оставка и така. Единият тръгна и се върна. Е, тръгнал и се върна. Това е театър. Да. Добре. Утре ще имаме назначен служебен кабинет. Официално с указ на президента. По новата ремонтирана конституция на България от няколко месеца. Между другото, само една малка вметка. По принцип, Конституционният съд на България, който малко или много вече така стои отстрани в на обществените процеси, не казвам политически, ако имаше гледна точка или нюанс, или така друга посока на разсъждение към ремонта в Конституцията, защо до сега не се е самосизирал или защо до сега по никакъв начин не изразява мнение на най-висшия съд в България, Конституционния, който малко или много е призван да спазва и опазва текстовете в Конституцията на Република България. По въпрос за Конституционния съд си прав. Аз имам особено отношение. Един от първите служители в Конституционния съд, не съдия, но да, до смъртта си ми беше особено близък. Така че въпросите за Конституционния съд съм запознат много добре. Самия факт, ако погледнеш, с каква цел беше създаден Конституционния съд и първите избрани конституционни съдии на какво ниво беха. И как лека по лека през годините тези висши професионалисти лека по лека беха заменени с партийни кандидатури и се вижда, че както много други неща в България, тази институция лека по лека се изроди, направо се изроди. И аз се чудам за какво трябва да се поддържа в такъв състав, защото там благините са много големи. Мандата е дълъг? Остави мандата, вземи обслужване, вземи... Да не казвам, айде. Но едни от най-големите благини в държава са за конституционни съди и съпостави това с работата, която те вършат. Ако се погледне, поне всички говорят са за новата конституция, ами новата конституция има също не подадени сигнали в Конституционния съд, който още не се е произнесъл. Така че ако утре тези съди решат, че тези решения не са конституционно съобразни, аз са обратно. За какво ще говорим? И точно тук ти си абсолютно прав, а тук и личи и партийната обвързаност на голямата част от конституционните съдии, за това забавяне и се чака друг да се пържи в собствената си маса, да се види какви резултати ще излезат. А според мен какво ще стане с изборите в Америка, какво ще реагира посолството и така. Така че много спорни съм и от това, от тази гледна точка, тези промени, още повече виждаме с каква скорост парламента се опитват да поправят грешките, които са толкова важни. Но пак напълна се планината, роди мишка, имаме вече човек определен за служебен премиер. Те сега ограничиха правомощията на президента, т.е. той да носи отговорност, той да назначава. Общо взето той само трябва да парафира и да се съгласи с предложения кабинет. Но, както се казва, пък една друга българска поговорка, не му ли
извинявам се за така жаргонни израз, но не изписаха ли веждите на президента с тези така наречени ремонти в Конституцията? Тя има и друга поговорка, кога Господ затвори врата, не знаеш да ви немат и отвори порта. Така че за мен лично, аз не знам как се чувства президента, но той в момента е в най-благоприятното положение. Аз мисля, че вече се осъзна, онзи ден, ако си гледал там съвета, как наби канчета, когато беше поканило парламентарно представените партии. Да, как им наби канчета. Трима души, които спяха прави. Да. Аха. Така че той сега при всеко едно положение ще казва, вие избрахте, вие направихте, вие решихте. Аз нямам и не нося никаква отговорност. Сега, ако ми позволиш няколко думи за служебния пример, защото, както каза, той беше ограничен този избор. Но това не значи... Те ги посочиха като длъжност, които може да бъдат министър-председатели. Да. Банкерите, сметната палата, омбудсмана и до там. Ми там има недоглеждане, защото банкерите не могат да бъдат. Той международния там... Европейската централна банка каза по какви причини можат. Омбудсмана вече на друга сега работа. Удобно отива на друга работа, както и да. Има поне тип на най-българска мъдрост, аз ще продължа. И така ще разбираме. Дай на човек власт, да му гледа сирен. Да. Един път беше дадена върховна власт на Главчев и видяхме как той с громоляса като председател на парламента. Не виждам как се оправи сега като пример. Ще видим. Нищо ще лично, да. не го познавам. Но тук няколко така по неговите изказвания съда, че едва ли си е взял поука. Първо, ако почнем, той с така бързина направи този кабинет, който толкова съмнително, аз лично мисля, че кабинета направен отдавна и просто му е даден, той само го прочете. Е, той публично президента го призовава. Господин Главчев, нали, призовава на сега... петък да ми предоставите, тъй като... Нали започнахме какво става в България. И всичко, което става в България публично, трябва да ти кажа, че е резултат на нещо задкулисно. Така че не ми говори за тия работи. Още повече. Имаше там съмнения тези хора дали имат право на друга работа, освен преподавателска, и там нещо го замутаха, както и да е. Друго по-важно е, че той, ако след това примерства не се върна на старата си работа, по закон е длъжен да направи дете сам на себе си, което е нещо абсурдно. Ето неплатен отпуск в момента официално. После е друго. Като го слушах коментарите, които праше пред президент и парламентарно представените партии, за мен е такива, да не кажем, поема дума, натвори. Избрал Калин Стоянов след най-дълго размишление. Абе, това и на децата в детска градина говориш и тя няма ти повярват. И другото е, че главният секретар бил подал оставка и така. И затова си правил на Калин Стоянов. Добре, а да приеме това, че е така, въпреки, че за мен е това са пълни циркове. Кой храни, кое министерство дава един огромен принос държавния бюджет? Туризма. Е, защо е сменен министър на туризма ли? Пример, той е казал да реши, да бъде този. Защо тогава, като си толкова загрижен, служи... Пак ще кажа нещо лично за Стим Милошев, но
такъв министър на туризма. Тя не е, че до нашата беше сезона, уникално да, попадение, да. Ма напротив. Други не били партийно отсветени, туми. Ма вземи новия министър на отбраната. Те беха няколко генерали, ястреби, които един по един си зададиха на министерството, а един е почина там, без да успе да стане министър, имам преди себе, които за тех доказано политиката за Украина, зато им е по-мило от българската армия. Ма те са преки разрушители на армията, за да се подложат колко са лоялни на НАТО и тум. Ама, да, това за НАТО не искам да говоря друг. Министър на правосъдието, заместничка на Сарафов. Напоследък пак се върна Коста в България. Тия там изпрани дала туми, госпожата пръв заместник там или втори заместник не изпълнява длъжността главен прокурор, сега била независима и си, както и да е. Като погледаш Министерския съвет и пак се върнем на МВР-то и на митниците, че това ще да осигури честни избори, толкова силно се съмнява. Прибави и това, което казахме в началото, че те избори са преко нарушение на Конституцията. Служи и пак, ако се тръгнат рейсовете надолу. И за какви избори говорим? Понеже често се повтара въпрос, какво ще стане след изборите? Нищо не може да стане. Се похарчат едни пари, стана същата конфигурация. Тук обаче бих направил една забележка, малко в скоби да излезе. За мен, без да съм член на партия Възраждане, нито там, всички са се оплашили от възхода на тази партия и може да си сигурен, че много от тези действия, за които говорихме, са да се потисне Възраждане. Може да си абсолютно сигурен. Няма нищо явно, но след като ти го казвам, значи имам нещо, но и така. И да се върнем пак сега, се плюват, ето Денков изведнъж се сети, че Певски бил най-голямото зло, Певски го държал за ръката, друг му седел в скута, плюят се, тъй, може да си го не следи изборите, пак се превърнат. Всички, които са ходили да гласуват, пак ще ручат жабетата и така. Да. Сега ти начерта, общо взето, така, твоята прогноза, твоя план, твоята гледна точка към нещата. Еми да. За следващи няколко месеца. Нали, трябва все пак да видим. Нали, живота ще покаже дали си бил прав. Аз съм казал, не съм. Или, примерно, ще ти опровергае живота и събитията, които следват. Сега, малко или много, ако не беше Димитър Главчев, то нямаше кой да поеме, щяхме да изпаднем в тотална конституционна криза. Като също конституцията в момента е заложена такъв риск, ремонтираната конституция. И общо взето в момента правим нещо, за да има кабинет служебен и примерно той по презумпция и по конституция трябва да основно да проведе едни честни и открити прозрачни избори. И все пак да. И ти повтаряш. Не повтарям това, което... Тези мантри, честни, прозрачни... Ами така е разписано. Нито са. Така е разписано. Аз така казвам, как е текста, какви са основните задължения на кабинета. Нали така? Ма от разписано това да направя, но... Да. Това ти казвам, ще видим, ще... живот и здраве, ще проследим всички тези неща. Добре, ма тази тема, че те... супер махленски, стигнаха до някакви грозни обиди, квалификации, какви ли не се нарекаха тук до преди един месец,
нали, това, което малко хора си позволяват, говорим за публични личности, за хора авторизирани с някаква подкрепа народна, с власт, и те пред всички нас се плюха като на селски пазар. И едни от тях казаха, да, обаче с изборите пак ще седем и ще говорим. Сега, това, което... Не, не всички го казват. Което, нали, то има предел на все пак колкото политиката да е мръсна работа, частицата морал и човешко достоинство все пак някъде там трябва да стои. Лично аз съм изключително разочарован и да ни казвам по-силна дума от това, което се случва. Няма как. Каквото и да става в една държава, не можеш ти просто да спекулираш с това, че си избран с 5, 10, 15 или 20 или 30% и да сядаш така безпардонно и да говориш и въобще да решаваш съдбите на хората, защото на мен така ми отърва и ние сме единствените и няма друга алтернатива. Това вече мисля, че беше малко прекалено в тая цялата наша политическа реалност от 1-2 месеца в България. Това безразборно плюене, обиди, епитети, квалификации, какви ли не се нарекоха? Какви ли не се нарекоха? Първо, това е цирк за мен. Не искам да обиждам цирковете артисти. Второ, ако вземе подкрепата, виждаме народната подкрепа, че със всеки избор все по-малко хора излият да гласуват, подкрепата е минимална. И това, където всички говорят от името на народа, народа какво е искал, това е пън най-големата, да се извинявам за думата, гадост, защото друга дума няма. Народа не иска да ги гледа, те говорят името на народа. И така. За ти ми говориш за държава. Ние отдавна сме държави без суверените. Може да се плюят, но всичко накрая какво ще тракне с пръсти господина от Козик. Не се прегръщи и се целуват, ами хороши гради. Ти пак... Аз пак да. Mm-hmm. Най-големата грешка на България, знаеш каква е? Че ние от източно-православни се отказахме от своите корени, славянски там, християнски, какво, и тръгнахме на запад, където не ни е място. Но това е друга тема и нито искам да говоря. Тя не е друга тема, защото много рядко се сещаме за началото, за корените, за православието, за родолюбието. Да. Тея думи малко или много, лошото е, че влязаха в една такава профанска употреба. Патриотизъм, родолюбие, много лесно говорим, много лесно слагаме значката, аз съм патриот, аз съм едикъв си. Или там се иска... Като ги гледа само... Иска са висок морал, иска са претенция към себе. Ден е велик ден, пак всички са на първа линия. Нали? И се кръстат он ден на погребението на патриарха и така. Не може да си православен и да ми говори за евроатлантически ценности, където там са джендъри, да не казвам тази дума и така. Полове, молове. Също време ми говорят, че трябва да има вероученича. Абе, така ще е пълно. Е, добре, ти отвъз цитата на твоите, на твоята мъдрост, твоите години. Как да живеем? Какво се случва? Какво да очакваме? Нали? Ти в момента начерта един реален за тебе. Защо само за мен? Не, не, защото ти го в момента го изговаряш. За много хора да, реален това. Кого се прави, да я знам? Ми ще пак пътуваме в... още надолу. Така. И ще пътуваме навън. И ще пътуваме и ще пътуват. Тези, които могат, си отиват от държавата. Тези, които си отиват, нали, дете вчера или онзи ден, какво стана? И ще, ще пътуваме и ще пътуват. От Германия. Да. И тия, които пътуват навън, не са много прокопсали. Но правото ни добре на всеки един от нас. Как да живее и къде да живее?
имаш право на избор, но трябва да видиш и какви възможности. Защото ти право може да ти го прокламират, но реално и на мен мога ми казва, че мога си купам вила на Лазурния бряг или еди къде си, има си глян поем джобанам. Имам право за да си купа вила там. Възможно си да ми го позволя. Какво беше тая грузинския тост? Имам желание, но не имам възможност. Да. Да. А знаеш ли, мисля, че всичко е така вдълбано и сърцевината на огромния проблем на тая държава с предпоследните 35 години е, че на книга, на приказки всеки говори за това, че чувството за справедливост трябва да бъде възмездено. То трябва да бъде водещо и никога или въобще това нещо не се случва на тази географска ширина. Справедливостта. Еми, гледай, че една най-прогнилите системи е точно тази, която трябва да дава справедливост. Говоря за съдебната система. Да. Това е. Жалко за нашите деца и внуци. Ние пак сме поживяли. Тук не искам да слагам мигрантския въпрос, тук не искам да слагам какво ни чака след Украина. Не и тема, ще говорим. Да. Добре. Ми мина времето на предаването. Тоест, на 9 юни, който ще гласува, ще гласува, който няма гласува като тебе, няма гласува. Всеки си има убеждение, има мотивация как да пристъпи към този ден. Аз просто изразих моите аргументи да не гласувам, а не съм казал на някой, че забранявам да гласува, който иска да гласува. Да. И ще получи пак същото. Поне някакво, какво може да бъде нашето поне човешко успокоение? Идва лято, пролета около нас, а морето е около нас. Всеки намери своя уют и своята благодат и усещане за баланс. И в другите неща. Има и красиви неща от живота, малки неща, които ни правят щастливи. Явно политиката и така устройство на държавата и пътя на държавата не е това, което ни прави щастливи и доволни. Явно това не е. Да се концентрираме колкото е трудно и колкото да им така много-много неприятно, все пак към тези малки човешки житейски радости. Семейството, децата, близките ни. То това не остана. Това не остана, нищо друго. Знаеш ли какво, понеже... Да, ако позволиш да изкажа за няколко секунди моето вътрешно така, верую, убеждение и очакване. Аз и друг път съм го споменал, че една пружина, колко да натискаш, пружина... Образно казвам, има предел. И аз се надявам, че робско търпеливия българския народ, най-накрая търпението ще му свърши и ще измете цялата крадлива сгън. Но дано съм жив да го дочакам. Да. Да си го пожелаем. Добре. Благодаря ти за това гостуване тази вечер. Да сме живи и здрави. Да. Уважаеми зрители, това беше Петър Василев. Желая ви приятна и спокойна вечер. До следващия път.